какво стата има на ясен пикпук. И в днешното клипче, или по-скоро нова поредица, ще ви покажа няколко смолка и трикчета, да го наречем, които ползвам на Overpass. На моят любим мап Overpass. Да, дайте, примерно, нали, де да знам. Който му хареса, даде лайк на клипа, за да може да нали, продължа тази поредица и дайте вашите смолкове долу в коментарите, които ви използвате и нали, дали ви харесва клипа и дали искате да наблюдате още. Такива, сега ще ви покажа аз кои смолкове ползвам и горе-долу какви неща правя. Като за начало започваме, нали, пистолет като двойки, да го кажем. И винаги, като започнем, изчаквам да мине 5 секунди, 5 секунди, след което идвате ето тук. Прилепявате се ето тук и вижте ми къде ми е колосова. Вижте къде ми е мерника. Този смок, не знам, също съжалявам, обаче тея сега ще свърши, ще почне новия рун. Този смок смоква шорт. Който шорт, нали знаете къде е, на бето. И не ме питайте защо изчаквам тези 5 секунди, изчаквам тези 5 секунди, защото така, по този начин ще ги забавя повече, защото те ще се приближат по-насам. А знаете смок, мисля, че е 15 секунди или колко беше. Така както и да е, започвам с този смок, нали изчаквам 5 секунди, започвам с този смок и винаги, аз не играя бе, отивам на АТО. Минавам през лонг. Сега ще ви покажа, примерно нещо друго, което правя винаги. Минавам през лонг и ако сме на еко, примерно, ако съм пистол рук, примерно, нали започвам играта, идвам ето тук, нали гледам, конектор, гледам и хвърляме едно око и нали на балоните и на мида, чадраванчето. След което, ако нали гледате си тук, нали, трябва да си увеличите мега-мега мощност шаките, не може да ги чуете, нали, ако има някой на балон, ако само го чуете как тропа горе, и знаете, примерно един или два мали, нали, защото трябва да имате един приятел, който да ви гледа. Ето тук, например. Той да ви даде информацията. А ако почна да ръшва, трябва да изчакате ето тук. В принцип, аз чакам тук, нали, прилепен. Или ето така. Леко показвам. Да, това ще ви кажа. Ако има някой на болни, може просто да вземете и да го тапнете, защото... Да, това е easy kill, тъй като той печагата е тук. Вашия приятел му е взел вниманието, нали? И вие просто излизате и му разказвате играта на главата. Това правя аз, да го кажем на пистол рунда, като двойка. Само да сета още нещо. 100% знам, че този тип го правя и тази поредица я правя, защото знам, че има много от вас, които не разбират от CS. И има много от вас, които разбират много повече от мен от CS, защото аз не съм толкова добър от CS. Така. Това горе-долу правя пистол рунда, като гледам Кенефи. Това трябва да го имаме предвид. И винаги трябва да има някой ето тук. Защото тук като ръшват 5 човека, вие не можете да гледате тук. Да, окей. Сега. Сега ще ви покажа. Съжалявам. Окей. Сега ще ви покажа другото нещо. С Along. Което правя аз. На Overpass. Принципно преди идвах ето тук, или тук до дървото, или ето тук, до този камък. И чаках. Но не. Точно тук като стоиш и ти дойде един малко по-добре с сейма. И знаете, един патрон сте долу, защото АК-то, един патрон в главата си GG. Това вече не го правя. Това вече не го правя. Принципно знаете, влизам в КНФ-и. Това същото го правя. Но, като гледам лонг, съм семка да кажем. Трябва да има АВП тук, но ако няма АВП и съм семка, аз на лонг. Правя ето така, смисъл да скачам. Ето така да видя, нали, да дам някакво инфо на отбора. Видя една-две глави, примерно. А знаете, нали, като скоча, може АВП-то да ме види, може да ме дали, може да ме мисне. Не знам дали има АВП, нали, на хоризонта. Да. Това е едното нещо. Другото нещо, което много яко става, когато сме еко. Когато сме еко и сме двойки. Виждате. Целя се горе-долу... Е това за пикник където е. Малко смоук. И виждате смоук къде пада. Щом падне тук смоука и сте с 5-7 да кажем, влизам леко в него. Винаги, ма винаги трябва да има една жертвичка, която да е там. Ако ваш приятел трябва да стои там. Дали, вие като чувате стъпките като си тук и като влезнали вътре в смоука, чувате всички как минават от тук. След като минат,
Не са са платформи, мога върс. 5-7 е мой да ги обработите много жестоко. Казната на всички се връщат. През кенефи, през това мога да ги... Може на лонга да свърши цялата работа, като еко просто веднага да ги вземете. И става много яко веднъж, например аз тук с 5-7 минах през мока. Аде Пети, дойде до тука. И само е така. Се срещахме на 1 мм и му лепна го. Вижте, взех АВП-то и върнах. Разбирате ли? Защото някак път само едно АВП пи. Да, чакай ця. Това горе-долу правя като двойка, да кажем. Някой път може да стоите в базата. Просто давате инфо двама човека. Единия, който гледа лонг, друг, който гледа кенефи. Но това много навътре трябва да приемете играта и те вече като гледат в кенефи и става мазал. Друго, което правя. Ще те взема едно смокче за всеки случай. Да, те са минали секундите, както и да е. Друго, което правя. Ако дадим инфо, че са ломки или че идват изобщо. Ето, това местенци е много степено. Това местенци е много хора го пикват, но много хора не го гледат. Смисъл, го пикват. Много хора го чекват, нали? Смисъл, поглежда дали има някой тук, обаче много хора не го гледат. И като не го гледат, има едно АВП. Което вече ви е дошло ето тук, нали, скопнало е леко, е така се подава, нали виждате, подава се. И вие сте тук, винаги знаете, че ще има за него още един. Така че не дайте го страдайте. Изчакайте горе-долу да дойде тук, за да може този скалашник да се приближи и той. И двамата и ги размазвате, разбирате. Това е което правя аз. Горе-долу, на оверпаската. Не съм много добър, но просто ви казвам, нали, горе-долу какво правя. Като единици ползвам много повече смолкове. Като двойка... Какво да кажа? Двойка смолквам. Ато, това горе-долу, защото аз играя Ато. И принципно, сега ще отидем на Бето. Или ето тук идвам. Зависи, ако съм еко стоя ето така прилепен и чакам да дойдат отново. Или ето тук. Така стоя. Или пък... Готвим на стоя ето тук. Ето тук, минава до през. Защото и ги лепите. Горе-долу... Това са нещата, които използвам. Може също така да пробвате и нинджата. Нинджата между другото съм я правил веднъж. Тук. Много хора го знаят и... Трябва да дайте, аз знам. Много трябва да лъпите. Знаете. Ето тук. Ето така заставате. Не мога да я видят, обаче... Зависи, ако плентнат бомбата... Ето тук, защото горе-долу. Почти винаги тук е плентнат. Чуете, че плетват, нали, трябва да знаете обаче къде се намерите другите. Веднага да го убият. Не чакате да плетват, веднага да го убиете, нали. Смолкате. Дефюзите, нали, трябва да имате и флашка за то момент. Другото нещо, което може да правите. Ето така да поглеждате. Много от вас го знаят, но, нали, това е опозита за те хора, които имат по-малко шутка на CS и не знаят, нали, много за играта, например. Искат да научат. Не че аз знам толкова. Но както и да е. Аз не играя Б. Да. Това може да правите или да се качи един приятел, нали, тук. И да разкачите върху него. Видимостта е просто уникална. Правите и глеш. Другото нещо, което използвам тук, вече като са плентали. Един да клекне тук. Качите се върху него. GG. Многото ни е работа. Оверпас ми е любимия мап, наистина. Да, онзи смок, който ви показах в началото, пада ето тук. Смок във всичко. Не мога да ми е. Забавя ги. Това е нещото. Това са нещата. Това са трикчета, бе. Тук ми гледни трикчета. Просто ви казвам как играя горе-долу на оверпас. Това са нещата, горе-долу, които ползвам. Може да скачите ето тук между. Никой няма тук. И знаете, че са на Б. И са вече 4 човека на Б от вашите. Те си тук, нали? Много трудно ротей ще направят, защото тук им кърта каските някой път, като се застана. Дайте сега да видим единички. Та слушайте сега какво е правя аз, тук винаги. Вземем ли калака, нали? Хубавали сме. Винаги си качвам тук. И вижте сега много внимателно къде е хвърлям. Много внимателно трябва да ме видим мерника, защото този смок в началото много пъти го фейлах. Не сега да не знам, но да, станало е. По този начин, виждате каква бариера прави този смок. И човекът, който е в водата, да може да са два, може да има да един във водата, може да имате един ето там. На варелите. По този начин ги елиминирате, дали плентвате супер спокойно. Трябва винаги да имате един там, който не мога. След като направи този смок, човекът с бомбата минава от шор да може да плентне. Тук.
гледате този пътник, наистина да доста пъти някоя водата след това. Вече сте плетнали, раздават се по местата и цъкате. Което го правя аз? Не се сетя само. Така, например, да, сме плетнали, аз преди си гледам винаги конектора. Да си гледам, някой път може да дойде и ето тук. В суперкемперското место, но просто те скачат, пичовите, като няма много време, скачат. И ги обработвам тотално. Окей. Сега ще покажа друг смок, който да смогвате горе тераската. Или снайпер не сте, както да речете. Само искам да помоля да няма много хейт, защото не се чакам толкова добър на CS. Просто показвам на някой от вас, който нали... Много, които всеки е пощал от някъде. Така, също сега този смок. Застате тук, нали? Прилепени. И се целите в моста. Смок! Дайте тук този смок. И ви смоква. Не пренесте горе. Той е много изи този смок. Между другото обаче е много полезен. Защото... Това е вече като сте превзели някъде до тук. Били сте ги тези, примерно, и има снайпер горе. Изчаква се, нали? Да го смокне вашето приятел или вие, нали, в случая. И идвате. Плетвате се, нали, бомбата. И така, това е горе-долу трикове, които също така може да се оглеждате. Не може поръчително да се оглеждате. Винаги си имате много, като минавате от тук. Защото, ето тук. Може да има една главичка. Която няма да може да е свали, ще свали не един или двама, ако сте всички, тук може всички да свали. Така, доста гад... Тук между другото може някой от вас да клекне, друго се качи върху него и да погледне някакво инфо. Много обичам да направя още един смоук, също го покажа и него. Та така, сега идвате тук, прилепете се и се целите някъде тук. Видите, на клиене мишката, защото мога точно да го обясня. Това желязното някъде си целите. Ще покажа пак. Ето тук. Желязното. И след като го направите, този смок виждате кое смокна. Може през спокойно, но и този руснак, като ги е взел вече тези печаги, може тук да си пленда. Easy way. Това е другото нещо, което искате да покажа. Това е като единица на Б-бомба. И ще покажа един молотов, за което няколко работи за Ато. За кое става въпрос. Така. Идвате ето тук. Само след къде беше точно. Някъде тук може да дойдете. И си целете горе да дойдете така. Мерика ви да е малко над това желязното. Това е дървено, също над това дървенето да ви е малко. И гледайте за този смок, пък аз гледайте сега този молотов, къде отива. Throw in fire! Виждате къде е молотов. И човекът, който е тук, не знам това да го знаехте, но принципно човекът, който е тук, върли както трябва хората. Горе да дадете може би малко по-насам, не съм го върнал от 100 години. И дадете малко по-насам, върлите тук. Ето тук трябва да ви падне молотова. И знаете принципно, че има ето тук човек някой път. Знаете, че има тук човек, който гледа. И молотова го хваща. Знаете, много хитър е този молотов. Като го видях направо, паднах. Не съм го правил може би от месеци нещо, защото не съм се сещал в игра. Но това е много полезно, защото метнете, то няма знае какво става. Пикнете малко. То се чува, бе. Пича ще избяга, нали ще почнем да такова, няма да шиства. Се чува, нали стъпки ще се чуят и горе-долу ще направите някакво ще става. Затова сега, да ви обясня малко какво правя на А-бомба. Може би винаги се питате, защото аз обичам да играя Overpass. Винаги се питате, абе то, какво го прави то смог винаги? Играе Overpass тук на стримовете или в клиповете. Правите тук нещо, мята го някакъв клон. Къде да отиде това нещо? Добре, сега ще ви го обясна. Идвате.
И винаги казвам, нали, да изчакат моят смок, преди да се показват, при каквото е да направят. Нищо да не правят през това време, нали? Да изчакат моят смок, сега ще ви покажа къде отива този смок. Вижте, вижте сега. Приближават се пътно до дървото, което бавничко правите така. Е, това отворче трябва да го има, виждате ли, между люката и дървото. Е, това отворче трябва да го има. След което поглеждате нагоре и виждате къде ми е мерника, мятате точно по средата на този, на тази дупка, да кажем. Смок! И смокът смоква конектор. Който смок, това е един смок, защото е много добър тук отръщен, знаете. Винаги поне двама ще стане. И да си минаваме, кой е през лонг, кой е през КНФ. Това е много, много, много хитър. Да, това е което ползвам за, нали, за конектора. Мога да ги смокна. И сега последният смок, който ще ви кажа, последният трик. Или смок, опа, съжалявам. Който ще ви покажа отново зато е да смокнете банка от лонг. Запътвам се към последния ми смок. В смисъл, аз знам още няколко смока, но тях няма да ви показвам. Защото не са кой знае какво всъщност. Да, тук има един, който целите се в тази дупка. Дупката на кавала и смока попада тук. На стълбите. Смоква стълби също, той не е толкова лош смока, сега ще го покажа горе. Така как аз го правих. Тук по средата някъде се ставам. И обзето, ето тук в тази дупчица някъде се целя. Си попада където трябва. А сега ще ви покажа смолка. За смолката е банка. Защото аз правя този, пък другите хора, нали, цъкам. От кенефи минават. И се смолкват там стълбите. Сега, аз минавам тук. Нали, от лонга. Прилепите се право тук до този. До тази стена, нали. И виждате където е ато. Мерли къде трябва да е някъде тук. Малко имат ато. Смоквате и смоквате. Плентах с най-големите пичове, не ми остава никакво време да плентна. И плентах точно на края, виждате, на една секунда. Та-да. Това са нещата горе-долу, които ползвам. Не ме разберете, че искам да ви покажа как... какви са ми скиловете, нали? То не може да видите никакви скилове в момента. Това, но... не казвам, че знам много работи. Просто това ми любиме мапи и искам да споделя нещата, които правя с хората от вас, нали, които ги интересуват, примерно, или които искат малко поне да разберат за Overpass или изобщо CS, защото има много хора, много казвам, които разбират много повече от мен на CS. Има много хора, които, нали, не разбират и много пъти са ме питали за някакви подобни работи. Така че, надявам се тази поредица да ви хареса, пък, нали, ако е така, дайте лайк, ако сте много такива клипове, може да се абонирате за мен. Аз бях Пикбук и тази вечер от 9 часа ви чакам на моя стрим, където ще има петване и CS и GTA най-вероятно. Това бях аз, това бяхте вие. Чао-чао на всички, лек ден, до вечера.